И здравейте хора! Аз съм Джейсън. Аз съм Марто. И в днешното видео ще пробваме ето тези желирани бомбони. Станаха вайрал. Ето с малина, с праскова. Конструктор. Да, може да ги редим. Между другото, ето даже има тук вкусове с боровинка, с ябълка, с лимони, малина и такива неща. Конструктора ще е последен. Да, ще пробваме сега. Първото ще ни е малина. Да. Вкусна малина. Сега ще го отворим, ако можем. Така. Ай, стига, бе. Чай, аз опитам да го такова. И да, станаха много вайрал, по всички клипчета ще го отварят. И малко не можем да го отворим, ама какво да направим. О, браво, почти. Добре. Така, той ще пробва първо. Ще ги оценим от 1 от 10. Да, от 1 до 10. Това май са бели, между другото. Да, това може да са бели, ама ние ще го питаме. Да, ето. Сложи на камерата, хубаво сложи. Ето, нека да пробваме. Хубаво ли? Хубави там. Я, ето. Препоръчвам ви да си вземете. Аз им давам 7 от 10. Хубави там. Каджеле вътре в малината има някакво каджеле. Хубави съм. Хубави съм. Даваме 6 от 10 аз. Той е 7. Нека още един. Да, че аз се опитам да ги обелим. Да. Има някакви желирани неща. Вкусна малина. Ето, аз почнах. Тук. О, да, ето. Става като... Абе... Аз го обелих. По-добре хора без да го обелвате. Да. Сега ще пробваме с вкусна праскова. Да. Ако е сладко много даже. Да. Но те ги отвори по-хубаво. Ето за мен. Прозрачни съм. С праскова. Аз не ги показахме на камерата. Да, чакай, добре си. Ето. Хубаво ли са? Да. Ето хора. Нека ще пробваме и трябва да ги обедем. Да, те вече много добре са белят от тук. Виж, тук би трябвало да много добре да са белят. Ама малко ние... Абе, аз ще го пробвам първо е така. Трябва. Колко даваш? Тя повече ме харесва. Да. 5 от 10. Аз давам 8 от 10. Много за хубави за мен. Много ми харесва. И... Следващия вкус е ананас. Ананаса ще е як. Да, пробваме. Айде да взема и първо ти. Хора! Ананас е много готин. Вижте го, много е як. Да, много е як. Много е жълт такъв. Като банан все едно. Дали ще е бейт, дали ще е... Това е, че много добре са бели, вижте. Как е желето. Вътре в него. Много добре са бели. Я даже се опитам да го избера. Мале! Много добре са бели от тук. Ето така. Ето, това е обеленото, като някакво желе. Някакво желе. Към. Мале, желето е много хубаво. Това е малко... И това е хубаво. Това малко е много... Да. Малко е пройти. Ако искаш. Още едно да пробвам. Давам ми 4 от 10. Аз им давам... Обелено още повече. Цялото е обелено. Аз ми давам 5 от 10. Аз давам 3 от 10. Но не са хубави. Малко не ме харесват. Който остана до края на видеото, ще бъде конструктор. Да, буквално може да ги редиш. Има с вкусна лимон, с вкусна ягода, с боровинка и ябълка. Да. Най-интересните. Да, най-яките интереси. Чая ще го отворя. Така, даже много по-добре се отварят. Да, много по-добре. Нека да пробваме. Ето. Тук вече има около 4 вкуса. Това е с лимон. С лимон. Ето, да видите как изглежда. Следващото че. Хубаво е с лимон.
Буквално и може да направиш крокодил да сгубиш и с жираф може да сгубиш. Ама с Това е оранжеви и яко. жълти. Тя че има много вятър. И аз се опитам да го сгубя. Там. Хора. Е малко трудно. Да. Да. Ето може. Така хора, Може. аз ще пробвам и аз. Стойте и сега. Ето. Аз не мога да Половинка. сглобявам. Аз пробвам с ягодата е хубаво. Да, с бървинката е също хубаво. Но ако че някой един не лимон? обича желе, я. Лимона повече ми харесва от бървинката. Чай, има начин с ягода и с ябълка не съм пробвал. И аз съм с Чакай. ягодата. Много С малко ябълка. има, бе. А не, с ягода май пробвах. Ето. Ябълка. Това е долу хубаво, е. На мен най-много ми харесва с прасковата. Ето тези. Не знам. Те са ми не мога да кажа. Най-хубавите са за мен. За те, кои са най-хубавите. За мен е малината. И тя е хубава. Ананаса малко не ми И харесва. на мене. Хора, това ще е от клипчето. Абонирайте се. Нашия канал е JMark и това. Чао. Коментирайте, ако ви е харесало. Да. Чао. И чао.